Народното събрание да започне своята работа днес. Надявам се, че все пак някои от колегите, които се намират в Народното събрание, но не са в залата, да се присъедини към нас, за да успеем да съберем необходимия кворум. Моля, режим на регистрация. Прекратете регистрацията. Уважаеми колеги, не можем да съберем необходимия кворум, с който да започнем работата си днес. Надявам се, че все пак ще успеем да го направим в 19:10 минути днес, когато е насрочено извънредното заседание за гласуване вота на недоверие. Моля резултата да бъде показан отново по групи, за да се види ясно кои народни представители са тук и си вършат съвестно работата и кои отсъстват от залата. Уважаеми колеги, следващото редовно заседание ще се проведе утре, 23 юни от 9 часа. Хубав ден ви желая.